Какво става, хора? В днешното видео ще играем с Хана. Ей, ще ни бият на С, защото не ставаме за нищо. И да, ако искате още такива подобни видеа, харесайте, Ударете абонирайте. палчето нагоре, абонирайте се за канала. Да, също и за на Хана канала, тя също ще качва много яки видеа. Подготвила съм ви, ако искате още да продължа с CS, подготвил съм ви няколко кейсчета да отворим в някой друго клипче. И да, нека започваме. Ти, Хана, като цяло, добра ли си на CS? Пак играе. Какво викаш? Че не ставам, не съм добра. Сега, да се надяваме, че ще победим и да не се излагаме. Ще се сложим тотално, драстично. Просто. Сега ще видим. И хора, да. И хора, да, лаги. Остима да се изкажа, бе. Няма. Ако искате, коментирайте какви други игри искате да играем. Омага, убих един. И аз. Let's move out. И ти, Хана, от кога играеш CS? От колко време? Май станаха 2 месеца. Go. Ама да ли? Аз Играем играя много от рядко. година и половина. Аз дори преди година не знаех, че съществува такава игра. Чай, че нашите се бият. Пак аз нищо не правя. Вижте какво яко скинче имам на пистолетчето. Сега ще го Никой не му убием този. показа пистолет за скина на пистолетчето ти. Опа, един я умря. О, още един има. Опа и... Още един има на тунел. Аха. Ти кога умря? Много давно. Сигурно сега ще поставят бомбата на А. Ето нещо. Сигурно. Ето седи, че чакат. Да. Хора, коментирайте и дали и вие играете CS. Май ни биха. Къде беше? Сега ще ги бием, чай. Гледай само. Се вземем П9-ката. В някой друго клипче мога да предизвикам Хана на едно в едно и да ако тя ма би, да й гифна скин в CS, пък ако тя ма би, Буквално ще ме биеш, така че от сега ще ти дам нещо. Хана, къде си? Да те питам, защото мене ме убиха. Спектейтвай. Да, спектейтвам.
Та лекичко, лекич. Да. Or the Еми, аз мисля, че... Ма не бе, аз още не съм заграл, трябва ми време, не мога аз. Тъй. Вземи си 2 гранати. They're gonna wish they were never born. И отиваме на лонг. Laying down smoke. Направо им влизам. Де са? Fire. Grenade out. Двама дет. Не, Къде бе? чай, че ще умра, бе. Smoke. Браво, е. Right on. А, Виж, че аз съм на първо място. браво бе. Да взема ли снайпера да покажа на хората колко съм добър с? Аре, ще играя с Емка. Другия рунд. Да, че май още е рано за снайпер. Move it, Да не son. си изхъбя парите и да ме убият и се. Throwing smoke. Throwing smoke. Throwing a grenade. Добре, май са на бът, нали? Май да, защото чух някакви стъпки. На Б. Добре. Да, на Б са. Един дет. Как те е, бе, брат? Добре, и то с рунд е загубен. Нищо. Другия рунд е наш. fuck, so many. Те с какво море, бе? Бум. Я да ги мютна. Тъй, взимаме, кой взимаме? МК, само че другата Remember, с заглушителя. bandit country. И отиваме на Б. Everything that moves. Laying down Да smoke. видим сега. Throwing flashbang. Един дет. Smoke. Стой тук, пази бомбата. Стой тук. Още един дет. Тук има още добре нещо. Вижте кой яко скинче имам на МК-та. А никой не му пука за твоето скинче. Че е Ще яко. ми кажеш. Да, ще ти кажа. Хана, ела сега да ти покажа нещо. Ела е тук. Come on, chop Ела е chop. тук. Да ме убиеш, нали? Не бе, виж бе. Виж, ела. Аз се знаех. Ти не ми му оцелиш. Ало. Не мога да оцеля, така ли? Throwing flashbang. Добре, меню от тук. Аз ще минам. Добре, един дет. Ах, що с него видя? После чак да избих. Един от нашите не Дет? играе играта, той е АФК. Оп, Хана, дали ще ги уби? Не. На малко съм, буквално съм на 7. Не ги убия. Втори дет?
Браво. Ма къде е бомбата? Defusing. Хана, взимай си клещи. Те помагат. Аз не намерих когато гръмнам. Добре, взимам снайпера и сега гледайте хора. Сега, с снайпера ставам най-добре на играта. Ма ето загрях, убих двама, това е нещо добре за мене. Постижение. Watch out. Да, Have an arsenal they don't mind using it. Целимо цели. не. Целимо цели. Laying down smoke. Леле. Виж ко стана заради тебе, бе. Дет ма Така целиш. ще пада. Да не беше се отвръщал. Bomb has been planted. F1, guys. А, защо? Защо? Не? Защо? Terrorists win. Защото заради тебе умрях. И имах снайпер. Пута. Сега нямам пари, Да дай не ми. беше се отвръщал. Дай ми оръжие. Че ли искаш? Нямам пари за снайпер. Не, дай ми някакво обикновено оръжие. МП9 ми дай. Или ФАМАС, да, и той. Анте. Ето. Move it. Move it. Throwing smoke. Grenade. Стой, бе. Стой, къде тръгваш? А че го убили, бе? Спокойно бе, убих го. И той го убих спокойно. Ана, нещо става как го убили. Terrorists win. Еми умрях. Ма те защо играят с помпи? Де да ги знам? С какво да играя? Ай, ще играем с Емка. И сега имам стратегия. Хана ти отива Б. Аз имам Doing sneaky peeky стратегия. like. Сега ще минем през мид, после през тунела. Incendiary out. Grenade out. О, тук са. Deploying flashbang. Къде? Двама! Ще ги в глава. Bomb has been planted. Има двама на мид. Terrorists win. Ох. Не очаквах, че те ще набият. Какво ще стане, ако оцеля себе си? Ти не можеш. Let's go. Да, не мога. Laying down smoke. Това е мид. Там съм. Flashbang. Май не кликам. О, майко, но. Как ме убил такива скенери, бе? Давай, отивай, взимай му емката на то си отивай. Кемп, даже. Ах, ти. Bomb has been То знаеш дали ще ги уби. Не. То са на 6-7 кръв. Ще 7. terrorists win. Вече не е на 6-7 кръв. Взимаме снайпер. Сега Добре, този този път път няма да ме целиш, защото Няма. Remove any
Воу. Чакай, ще ме уби. Как? Той беше в него. Bomb has been planted. В нас, нали? О! Ами, дет сме. Нямаме шанс. Мъртви сме. Не знам. Той има ли шанс да хода? То са със снайпер. Той Няма има ли- смисъл, даже и не отива, няма смисъл. О, Terrorists win. Еми... Може би ще пуснем още Е, поне убих трима. Или там двама, колкото и да бяха. Да се взема ли пак снайпер е въпроса. Рискувам. Всичко или нищо. Throwing smoke. Май те убиха. Май ме убиха, да, май. Май. В къде са те? В това на малко. Браво. Са пък къде е другия? Добре. Аре, разбрах. плантва, той плантва, давай. Bomb has been planted. Хана, разочароваш Еми, ме. с мог. Убих двама. А не, убила съм един. А, Убих един. Ти хубаво се убива. Един, ама ти не го ли чу как плантва. Terrorists win. Аз съм на последно място. This is our Ами, fight. то ти... Сигурно на второ място е много кил, бе. Дай ми бомбата, Анте. Let's go, big guys. Come on, let's go. Или пък на къде отива. Оставя го там, да ги лъжи. Слагам ми бомбата. Planted. Сега искам да ги обърнем. Сега като сме терористи, трябва да ги обърнем. Стайкам да чиста кръв. Единия го убих. Май ме убиха. Дано да нямат клещи. Моля се да нямат клещи. Изле. Из... Печелим. Terrorists win. Отиваме пак Б. Следващата игра отиваме на А. Let us go. Оф.
Този път е другия. Или май същия. Дай да го знам. I'm throwing a flashbang. Аре бе, Хана, Горе, бе. вземи ми калашника, че ти убитото оръжие. Не знам как ще ги убиш. Вземи бомбата. Давай, плантвай, аре. Чисто и тук, давай. Опа! Давай. Слагай бомбата. Задържай. I'm planting the box. После служи Знам. смолк. Служи смолк. Smoke! Много съм умна, нали? Направо. От най-умните. Да. Ох, направо. Terrorists win. Отиваме на Ато. Together we can do this. Да, пак другия отива на Б. Леле. Flashbang. Хана, къде си бе? Нали си до мене? Защо пак седиш и чакаш да умра? Защото може би целият ми е... Те- Екран е тебе бял. Тебе те убиха с нож. Да. Много I'm добре. planted. Нали? Ето стои. Не знам къде се намира. Айде по-бързо да набият и да пускаме нова да играе. Counter terrorists win. Match point. We will make them regret this day. Идвай, че сега ще ни дойдат отзад. Bomb has been planted. Един дет. То си има снайпер, омага. Ден то бед сега пак със снайпера. Няма. Не дей, сега ще гръм бомбата ми. Terrorists win. Сега този път хора, наистина ще ви покажа на какво съм способен с снайпера, защото преди малко нищо не ви показах. It is time now, my brother. Smoke. Нашите защо фърлиха смолк? Throwing fire. Те са други. Smoke. Са другите. Добре. Още един дет. Браво, че. Че аз заплантна бомбата. Terrorists win. Майко, как ще да умра. Ханата с бомба. Матч point. Ще я дам, защото съм с снайпер все пак. Много хубаво е да на мене. Леле. Нищо, да я взима Ако който иска там да я взима.
Как ме видяха? Ще видим. I'm planting. Мгм. О, 6-7 кръв. Not be killed. Те и по-можеха, Аз ще ги Какво ще обърна. кажеш? Ми, че си снайпер. добър със снайпер. Ми, че си добър със снайпер, ако да кажеш. We must work together. Smoke! Я, Хана, чакай. Я се дръпня от тук. Аз чакам. Throwing fire. Идвай с мене. Идвам. Не. Аре, бе! Убих един. Браво, бе! Вдясно, вдясно, вдясно! Май, да. Браво, бе, Хана. Дали ще ги обърнем? Май да. Имаме шанс, имаме шанс. Имаме. И то не е Сега малко. както се справяме. Да. Имаш ли пари? Да. Вземи си такава с бронежилетка. Аз съм си взела. Добре. Аз винаги си вземам. Smoke! Grenade out! Вау, убих един! Throwing fire! Браво, бе. You will die. We must move. Smoke! Кой го фърли този смок? Throwing grenade! О, визя. Отбай ме. Браво, бе. I'm throwing a flashbang. Идвай. Ти си пред мен, защото... Аха, защото си със снайперчето. Ами, как искаш да го убия с него?
А не го очаквах. Да ме Къде е убият така. бомбата? Някъде където ме убиха. Маля, ако умра. Губим. Да. Цялата игра е в твоите ръце. Цялата отговорност да спечелим. А ти си само с един снайпер. Throwing smoke. Planted. Bomb has been planted. Ако дойде за теб, Че так му си мислех. О, и да губим. еми, Bomb has been defused. Нищо, GG. GG. 6-7 точки. Май играта знае, че обичам 6-7. Еми, хора, той ще бъде за това видео. Надявам се да ви е харесало. Оставете по един Ако лайк, така, поставете по абонирайте се за... едно палче нагоре. Абонирайте се за канала и чао.